Очаквам силите на реда да използват сила тогава и само тогава, когато е абсолютно необходимо, а в останалото време да бъдат сила на доброто. Който не разбира разликата, няма място в системата на вътрешните работи. Това е, което зависи пряко от нас, от правителството. В допълнение, призовавам народните представители да приемат правилните закони, които защитават жертвите и не оставят вратички за измъкване на насилниците. Призовавам правосъдната система, прокурорите и съдиите да използват правомощията си, за да защитават жертвите, а не насилниците, защото хората искат правосъдие, а не апатия и безразличие към човешката болка. Родители и учители, от вашия личен пример зависи какви ще израснат нашите деца. Училището е място колкото за образование, толкова и за възпитание. Една ваша добра постъпка, която децата ще запомнят за цял живот, значи много повече от 10 урока по морал. Обръщам се също към медиите и популярните личности в социалните мрежи. Вие можете да помогнете много, като показвате доброто и красивото и не рекламирате насилието. Колеги политици, нямаме право да се възмущаваме от проявите на насилие, ако ние самите публично се държим като агресивни насилници. За жалост, напоследък това се случва много често. Нека и ние да дадем положителния пример, който се очаква от нас.